ги подпъждаше. Ишу, два гълъбе, не ронете Божур дърво, че ми пада у чашата, у виното. Станянине, Господине, Тебе пеем, Бога славим. Браво на децата! Скочи Боже, помощ, къде стая сървам, къде Богу лако ми до около наш домки. С Него че и пи, Богу ми умоли да удаде Господинаци ходай. Дарам Господинаци ходай. По гора бързи, по поле вести, кой го не е стигнал, кой го е тича. Коли са Боги святава Иван Фанаги на високо дело, на високо да се бой зото. Кому спаница, наш домки, килой помни, кажете си моя дружина. Амин. Амин. Какво е тази пара, ако мед на мен му кошара, ако е сребърно събрано се дава и хубаво, като лед на вода, като лед на вода. Кажете си моя дружина. Амин. Амин.